В това видео ще ви кажа точно как се вдигна лежанката с 20 кг за един месец от 140 кг, които се вдигнах на 1 юли до 160 кг, които вдигнах на 2 август. Това е абсолютна истина, не ви лъжа и е напълно възможно и вие да имате подобни резултати или дори по-добри. И ще ви дам също 7 съвета, които съм научил за 7 години тренировки, които ще ви вдигнат лежанката и с изключително бързо темпо, без да е нужно да губите години в лутане, понеже аз буквално с години съм стоял на 110-115 кг лежанка и съм се чудил как да я вдигна. Тъй съм по дърво и камък тази информация, която ще ви я дам за това видео около 10 на 15 минути и ще ви спести буквално години ровене, което съм търсил, понеже наистина доста е трудно да намерите качествена информация за специфично за тренировките за сила. Та, както и да е, започвам с първия съвет за силна лежанка и то е висока честота. Трябва да правите лежанката абсолютния минимум 2 пъти на седмица. Веднъж на седмица лежанка ще стоите цял живот на 60-70 кг, за това абсолютно е малумно, не го правете. Просто минимум 3 пъти на седмица трябва да правите лежанка, иначе не се оплаквайте, че сте слаби, понеже 1-2 пъти нищо не става. Правил съм го с години и до 110-15 кг може да стигнете, но повече е изключително трудно. Това е първия съвет. Минимум 3 пъти лежанка на седмица, а какви серии и повторения да правите ще са в следващите съвети. Втория съвет е обема. Точно като сериите, това е обем. Има няколко вида обем. Първия е общия брой серии, които правите, и втория е сериите умножени по повторенията по килограмите. Но аз ви съветвам да ползвате първия метод, който е да следите само сериите, които правите общо, понеже е много по-лесен за следене, отколкото да смятате тонаж, както се казва втория метод. Колко серии да правите за да се вдигнете силата? Аз ви препоръчвам между 10 и 20 серии на седмица, т.е. ако правите лежанката 3 пъти и правите по 4 серии, това са 12 серии общо на седмица и това би трябвало да работи добре. Естествено зависи от това колко сте напреднали, какви цели имате, какви повторения правите на сериите, какви други упражнения добавяте и още много други фактори. Затова ще ви изясня в повече детайли в следващите съвети. Както казах, между 10 и 20 серии на седмица лежанка. Това са само за лежанката, без да включвам флайс или подобни. Ще ви кажа после какви флайсове и с дъмбели, какво цяло да правите, за да стигнете лежанката максимално бързо. Това е за хора, които искат да се дигнат лежанката максимално бързо, ако искате да се увеличите мускулната маса или други неща. Тези неща пак могат да работят, но тук говоря специфично за лежанката, как да се вдигнете максимално бързо. Третия съвет е да правите висок интензитет. Това е очевидно. Ако искате да вдигате тежко, трябва да вдигате тежко. Това и 5 годишно предполагам ще се досече, но много хора не го правят. Правят 4 серии по 80 повторения, което не работи много добре. И да, както се досещате, ако искате да вдигнете 200 кг лежанка, няма да вдигате 100 кг за 10 пъти. Това няма да ви помогне кой знае колко. Естествено това помага за растеж на мускулната маса, но не и за адаптация в силата. Извинявам се, че малко заеквам и се чудя, но като цяло просто в момента говоря каквото ми дойде на ум. Нямам някаква подготовка или нещо подобно. Само си измислих съветите и ви ги казвам. Както и да е, третия съвет е упражненията, които са ви допълнителни. Това са, освен лежанката, може да правите други упражнения за рамо, трицепс и гърди, като например военна преса, разгъване за трицепс, флайс, лежанка с дъмбели, горна лежанка и подобни упражнения. Така цяло ви съветвам да включите военна преса примерно 2 пъти в седмицата по 3-4 серии. Лежанка с дъмбели може да сложите 1-2 пъти. 1-2 пъти може да сложите флайс и 2 пъти разгъване за трицепс. Нещо такова, няма нужда прекалено сложно да процедирате в допълнителните упражнения. Като цяло това, което най-много ще вдигне лежанката е самата лежанка и тези упражнения само помагат да вдигнете лежанката. Ти няма сами по себе да ви вдигнат кой знае колко лежанката. Затова
не се фокусирате чак толкова върху тях. Естествено е добре да ги правите, за да качвате мускулна маса, но те не трябва да са основния фокус, според мен поне. И четвъртия съвет е самите вариации на лежанка. Разликата между допълнителните упражнения и вариациите на лежанка са това, че те са по-специфични за самата лежанка. Например, ако правите лежанка с тесен хват, това е вариация на лежанката. Ако правите лежанка с дъмбели, това е допълнително упражнение. Не знам дали сващате логиката, но като цяло нещата, които са лежанка с лост, дали е, да кажем, лежанка с тесен хват, горна лежанка, или пък ларсен прес, което е лежанка за вдигнати крака, или пък долна лежанка и още други вариации на лежанката. Те са по-специфични за самата лежанка. Може да добавите лежанки с дълга пауза, да кажем 3 секунди, 5 секунди, но чак толкова няма нужда. И да, това са вариации на лежанката, съвет номер 4. И съвет номер 5 е да вдигате обема с времето, понеже за да се вдигнете лежанката, трябва да се вдигнете мускулната маса. Мускулната маса трябва да вдигнете с вдигането на тренировъчния обем. Естествено това трябва да стане постепенно, а не да го вдигате от днеска за утре. И затова ви съветвам да имате долу-горе среден обем в програмата и да вдигате тежестта с времето, а сериите и повторенията долу-горе да държите еднакви и да ги вдигате просто когато усетите застой през месец-два, нещо подобно. Няма нужда прекалено много да качвате сериите и повторенията. Има някои случаи, в които това може да помогне, но според мен главно вдигайте тежестите и когато имате застой, тогава вдигнете и сериите и повторенията. Шестия съвет е да вдигате с хубава техника. Това също е очевидно, но може би веднъж на 100 човека в залата виждам някой да вдига с хубава техника лежанка. Затова изключително много се фокусирате върху техниката. Правете leg drive, правете пауза, имайте арка, също не се отлепете задника от пейката. Това са основни неща, които за техниката на лежанката трябва да спазвате. И може да видите клипове в YouTube, да кажем How to Bench Press, Lane Norton има много добро видео, Jeff Nippard също има много добро видео, затова може да я гледате. Седмия ми съвет е също малко клише, малко демоде, но то е просто да бъдете постоянни и да имате търпение, понеже 20 кг за месец, както съм ги дигнал аз, може вие да не успеете, може няколко месеца да не се вдигнете, което нали ми се е случвало, което до някъде е нормално. Имайте търпение, не се отказвайте, прилагайте тези съвети и може би малко сте се объркали, понеже не е толкова лесно да приложите всички тези неща в програмата, да ги сложите. Може да напишете в Instagram, ако имате някакви въпроси. Това ще е за видеото. В бъдеще ще направя доста подобни клипове. Ще направя клип, където ще си покажа цялата програма, като кажа, ще дигна 180 лежанка. Затова абонирайте се, харесайте видеото, за да не го изпуснете. Натиснете камбанката и ще се видим в следващото видео.